5 кила. 5 кила, човек. Това ми... И здравейте хора, аз съм Феликс и днес ще играем сумо в GTA 5. Но преди да започнем, не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала ми. Като ние между другото си минахме целта от 75 абонати. Браво, браво. Добре. Новата цел е да стигнем 90 абонати, така че се абонирайте. И много благодаря на всички, които ми харесват видеята и се абонират за мен. Като нека да влизаме. Ще влезнем в сървъра, в който има 8 души. Е Dead Match, като почваме. Отивам да сменя това такси и този се опита да ме убие, обаче не успя. Да се хвана не толкова добра кола от много бус. Така че... Да, човек. Как ме бутна толкова силно той, бе? Но не съм бус, не съм ли поне малко тежко? Добре, мотор. С мотор няма какво да им направя. Освен така да ме убият. Добре, отново някаква тъпа кола. Окей. О, жабо. Аре, бе, човек! Този... Как ще кажа? Защо навсякъде има сняг? Защо сте избрали снежно, бе, човек? Но тук не може да се мърда 10 метра. Добре, надявам се добра кола. И окей, тази кола е горе-долу добра. Обаче... коли... не е толкова добра, обаче. Почек върху този. Убих го. Първи кил. Не, втори. Оу, това беше силен удар, човек. Убих от този, но и мен от този. Така че... между другото, първия е направил кила, човек, който е взел от началото. Това, 10 кила. 10 кила, бъде. Окей. Скоча върху този и бях чичи. Окей. Но защо камерата ми е много гадна, човек? Това лица ще мога ли да го? Не. Той избяга. Този и този друга. Този ще го убия обаче. Да, трети кил, не четвърти даже. Аз също ги бъркаме. Трябва отивам да се спи. Окей, убих го. 5 кила. 5 кила, човек. Това ми е много добре. Почвам даже по-късно. Не знам дали по-късно не знам. Ей, това е така ще го. Тази кола е горе-долу тежка, но и много висока, което това не е толкова добре. Да, дай ли да го убия този, бе? Ето така.
Добре, свършваме. Няма да го спечелим, разбира се, защото почнахме по-късно и просто някой си направиха за кил. Да. Той пуска един и аз пускам този, той е отзад до мен, да. Окей, свърши. Така че, нека да преминем към следващата игра. И окей, хора, играем отново Death Match. Като този път ще се опитам да спечеля, но нека да видим дали ще успеем. А ние докато чакаме да започнем, вие по това време може да харесате това видео и да се абонирате все пак. Лайкът съп, човек. Мисля да отида... Брат, аз къде има... Окей, ето тук ще отида най-близо. Между другото, тази кола е добра, но не чак толкова. Тя е бърза, но не е толкова тежка, човек. Не ми казвай, че някой е взел парагон. Отиваме ето тук да се сменя. След няколко секунди. Окей, тази кола е добра. Брат, как сме тази кола, бе? Аз съм някакъв тук в центъра. И съм по-висок, човек. Това е... Човек, просто не мога. Окей, продължаваме си. Някой е направил 2 кила. Мисля, че е този, който преди малко е направил 2 кила. Така че... приятел. Да, брат, този спойлер ме втигна, човек. Не, благодаря. Добре, първи кил. Окей, втори кил, мисля. Да, втори кил. Между другото... лети! Брат, това е просто с такива, които... Брат. Това видяхте ли колко бързо взех тази поправка? Кой е убил 4 души, бе, човек? Окей. Бе, този го убих. И аз се самоубих, защото просто нямаше на къде, човек. Старче. Окей. Този дали го убих? Сигурно не. От тази страна, от ляво, от дясно. Ейко, брат ми. Да. Добре. На хората е по-лесно да карат мотора, аз не мога да карам мотора, човек. Ей, полицейска джипче.
Доволен съм с това, че съм втори. С 5 кила. И само 3 пъти съм умрял, така че... Не, брат, мислех, че ми даде ракетна кола, човек. Брат, мислех, че ми даде една батна колата. Брат, ми даде един танк. Това видео ще стане найс. Ако ми даде един танк, това видео ще стане най-доброто в света, човек. Добре, има Неро изтърче. И сега вече ще ме убиват. Но оцелях. Този. Човек, ако не е умрял, ще съм метнал от терасата. Добре, умрял. Така че ще гръмна. Окей. Добре. Окей. Брат, като сега ме убие с такава малка кола, май! Ей го, Бетман! Ще се покажа. Ей тук си брал. Дървета с огъня, човек. Добре, ти няма да паднеш вече. И да, не ми казвай, че няма трансформи, човек. Добре, мятам се, значи. За да ми даде по-добра кола, човек. То така пак се лъжи трансформи. Разбираш ли? О, картинче. Някой направя такива неща. Еко. Дали ще мога да убия някой с карти? Брат, не знам, отивам в центъра и... Каквото стане, човек. Направих кил с картинка. Его е. Това не беше ли дед матч, бе? Сигурно двама се останаха на равно. Да, двама са на равно, човек. Добре, нека да видим кой ще спечели. Голямата битка на света. Голямата битка на сумата. Брат, двамата имат полицейс. Не, това не стана. Добре, и двамата имат чипове.
Брата е убит са, е. Кой ще спечели? Меси или Роналдо са? Кой сте? Напишете в коментарите. Окей. Добре. Стария няма да спечели. И добре, нека да преминем към следваща игра. И да, хора, започваме като само в сървъра сме останали 5 човека. И най-накрая класическо. И то трансформиращо човек. Това трябва вече да е победа според мен. Остава си кола, няма да остане. Тук! И тази кола е твърде висока. Ако го гръмпна ще е добре, обаче не става. Брат, защо ме описаш? Добре. Добре хора, тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми, лайк и subscribe. И това беше от мен. И чао!